Разследването открива, че просто недоразумение е довело до смъртта на 349 души. Но има технология, която е можела да предотврати сблъсъка. Системи, помагащи на пилотите и диспетчерите. Следователи са много критични към радара, използван в Ню Делхи. Диспетчерите разчитат на остаряла технология. На летището в Делхи не е имало вторичен радар, а първичният е бил стар. Радарът изпраща радиосигнали, за да открие самолетите във въздуха. Сигналът се отразява от самолета в чиния обратно на земята. Отчита се позицията, но не и височината. Първичният радар дава двоизмерна картина. Вторичният радар работи различно. Предавател на борда на самолета изпраща важна информация, включително и височината. Сауди 763 наближава 100. Разбрано, изкачете се на 140. В деня на сблъсъка, Дута е разчитал само на информацията от екипажите за височината. Казах 1907. Достигна 150. Радиооператорът е казал, че летят на 6800 метра, но Дута няма как да потвърди. Ако е знаел точната височина, е можел да предупреди Боинга. Това е триизмерна картина. Може да реагираш и да предупредиш самолета. По време на инцидента, летището е имало оборудване за $118 милиона, включващо вторичен радар и много модерна апаратура за контрол на полетите. Трябвало е да бъде инсталирано 2 седмици преди сблъсъка. Но в онзи ден още не било разопаковано. Вторичният радар е усъвършенстван първичен. В този случай, знаейки височината, сблъсъкът е можел да бъде избегнат. В годината след инцидента има още 3 възможни сблъсъка. Ще минат още 2 години преди системата да бъде инсталирана. Днес диспетчерите на летище Индира Ганди виждат номера на полета, височината и направлението на даден самолет. Много повече информация, отколкото Дута е имал в деня на инцидента. Експертите смятат, че и друг вид апаратура е можела да предотврати сблъсъка – ТИКАС. ТИКАС оборудването предупреждава екипажа, дава им време за реакция, привлича вниманието им към настоящата ситуация и помага по време на полет. ТИКАС е система за избягване на въздушните сблъсъци. В много държави е задължителна. Предупреждава пилотите за други самолети в близост. Също така автоматично им казва как да избегнат сблъсък. Никой от самолетите не е имал ТИКАС. Летището също подобрява сигурността си, като сменя въздушните коридори за излитащи и кацащи самолети. По време на сблъсъка е имало само един въздушен коридор за излитащи и кацащи самолети на летище Индира Ганди. С увеличаването на трафика, този коридор ставал все по-препълнен. След инцидента са открити нови коридори за пътническите полети. Стандартът за сигурност се е подобрил.
Грижата за сигурността е по-голяма. Устарялата технология и липсата на комуникация са довели до тази катастрофа. Както в повечето случаи, поредица от дребни грешки води до бедствие. В ретроспекция, тези хора не са имали късмет. Шансът това да се случи е 1 на милион. Имало е неща, които са можели да помогнат. Радар, например, ние постоянно ги подобряваме и не се страхувам от летенето. Според мен всичко зависи от съдбата. Просто се радвам, че не бяхме 5 минути по-напред. Дута има дълга кариера като диспетчер. Днес той преподава знанията си на млади диспетчери. Аз съм старши инструктор на диспетчери. Пристрастен съм към работата си. Обичам я наистина. Дута, който първоначално е смятан за виновен за сблъсъка, помогнал на летището да подобри сигурността си. Старанието му дало плод. Днес летището обслужва 20 милиона пътници годишно. След инсталирането на новия радар и откриването на повече въздушни коридори, на летището не е имало фатален инцидент. Преводач Любен Марковски. Текста четоха Илия Иванов, Росен По... Самолетите ги нямаше. Чухме диспетчера да търси Боинга и Илюшина. Сауди 763. Но нямаше отговор. Костите ни се смразиха. Трагична случка в небето над летището в Ню Делхи. Дута ще бъде разследван във връзка с една от най-трагичните катастрофи в историята. Казах 1907, къде сте? На летището в Ню Делхи страхът нараства. Два самолета изчезват от летището. Диспетчер е въздушният сблъсък. Сауди 763. На борда на двата самолета е имало общо 349 души. Казах 1907, къде сте? Потърсих самолетите 1-2 пъти. Сауди 763. Забравих колко деца имам. Къде е жена ми? Имам ли роднини? Американският пилот Тим Плейс потвърждава най-лошото. Делхи, тук е 1815. 1815. Какво виждате? 2 отделни пожара на земята. 2 отделни пожара. Потвърдете. Потвърждавам. Потвърждавам. Разбрано. Шефът ми дойде при мен и аз му казах, че е станала катастрофа. Казах и на спасителния екип, че самолетите са паднали на 40 морски мили западно от Делхи. 2 самолета паднаха над Чарки Дадри. Чарки Дадри е град на 65 км западно от Ню Делхи. Неговите си напени и житни полета горят заради пламтящите останки на самолетите. Изведнъж небето стана червено и видях огън и пушек. Казаха ми, че е имало катастрофа. Явно е имало и намесен джамбоджет и трябвало да отида. Адреналинът ми скочи. Бях млад репортер и знаех, че трябва да отразя новината.
Вишну Сом е изпратен да отрази войната от телевизия в Ню Делхи. Пристига по-тъмно през нощта, няколко часа с катастрофата. Паркирахме отстрани на пътя. Имаше достатъчно лунна светлина. Той и операторът му са един от първите медийни екипи на мястото. Загаси светлината. Не искаме внимание. Полицията сигурно е оградила мястото. Стъпих на полето, което мислех за незасято, защото беше само пясък. А беше и тъмно. Имаше само лунна светлина. Продължихме напред. Тогава забелязах, че около мен има буци. Малки купчинки навсякъде. Понеже беше тъмно, не знаех какви са точно. Спрях и казах, че тук нещо не е наред. Включи светлината. Включи я! Осъзнах, че буците около мен са или самолетни части, или мъртъвци. С наближаването на зората, надеждите да бъдат намерени оцелели изчезват. Никой от пътниците не е оцелял. ...349 души са мъртви. Най-ужасната самолетна катастрофа досега. Новината обикаля света. Явно е, че има няколко фактора, довели до катастрофата. Имаме две отделни полета с отломки. Капитан Наир е един от първите следователи на мястото. Бях трещен и ужасен. Не мога да го обясня, защото не бях виждал такова нещо. Не мога да го обясня. Боингът и Илюшинът са паднали на 7 километра един от друг. Следователите трябва да огледат и двете места. Но знаят, че причината е една и съща. Не е като катастрофа на един самолет. При сблъсък на два самолета в небето, причините са съвсем различни. Как са се сблъскали два самолета, които е трябвало да бъдат на 500 метра един от друг? Следователите имат три теории. Грешка на диспетчера, грешка на единия екипаж или неизправност на някои от уредите в самолетите. Надяват се да открият отговора в останките. Първо, трябва да открият черните кутии на самолетите. В тях са разговорите с кабината, както и важна информация за самолета, като височина, скорост и курс. Въпреки че пожарът е опустошил голяма част от останките, черните кутии са намерени още на първия ден. Но за сега те пазят тайните си. На експертите ще им трябват няколко месеца, за да източат информацията. Междувременно, следователите се фокусират над разговорите между самолетите и диспетчера. В този случай имахме записа от контрола по въздушния трафик. Без да имат радари на борда си, самолетите разчитат на диспетчера да ги води. Дута е под голямо напрежение. Дали грешката за тази катастрофа е негова? Беше ужасно. Медиите изсипаха противни неща. Казах им, че грешката не е моя. Здравейте, аз съм Дута. Извинете за закъснението. Седнете. Следователите искат да знаят какво е направил Дута. Имаше ли голям трафик? Вечер винаги има. Радарът на Дута не следи височината на самолетите.
Затова диспетчерите в Ню Делхи записват последното местоположение на самолета на лист хартия. Само така могат да отбелязват височината на самолетите под техен контрол. Нямам информация за височината. Получавам я от пилота. Казах 1907, достигна 150. Диспетчерите знаят височината само когато пилотът им я каже. Това ли са записките ви? Да, сър. Ето го Илюшина, а ето го и Боингът. Зоната, която Дута контролира, е разделена на въздушни коридори. Диспетчерите ги използват, за да водят самолетите. Но много от тях се ползват за военни полети. Дори на това летище има само един коридор за пътнически полети. В случай като този, той трябва да спазва строги правила. Разбрано, изкачете се на 140. Дута е трябвало да се погрижи самолетите да бъдат на 500 метра един от друг. Направил го е, както много пъти досега удрят. Един от тях не е бил където трябва. Следователите се питат дали Дута не е направил грешката. Но преглеждайки данните, те бързо научават, че той е дал на самолетите точни инструкции. Но след като радарът му не е отчитал височина, не е можел да знае дали са ги изпълнили. Следователите са убедени, че той не е сбъркал и след 3 дни Дута е отново на работа. Когато семейството ми научи, се успокои, защото разбраха, че не съм сбъркал. Следователите се връщат на мястото на катастрофата. Надяват се да открият важни уреди от самолетите. Може би механична повреда е довела до падането им. Принципно, висотомерът спира на височината на инцидента. Искахме да знаем на каква височина са били. Но кабината на Боинга е дълбоко под земята. Разследването стига до разкопки. Трябваше да докараме машини, за да изкопаем кабината на Боинга. Висотомерът на Илюшина е по-лесен за намиране. Той не се е разбил с носа напред. Има шанс да разберат височината му при катастрофата. Когато го изваждат от останките, следователите виждат, че висотомерът не е наред. Капитанът и помощник-пилотът имат висотомери. Но този път те не показват едно и също. Разликата между двата беше около 130 метра. Странно. Може би разликата в висотомерите е объркала екипажа. Но тя може да е вследствие от сблъсъка. За сега следователите не знаят. Най-вече там и там, докъдето стигнеш. Те трябва да открият кой от двата самолета е бил на грешна височина. Търсят други улики. Видът на щетите може да помогне за отговора на важен въпрос. Какъв е бил ъгълът между самолетите по време на сблъсъка? Повечето останки са на километри разстояние. Но голяма част от опашката на Боинга е намерена в началото на полето с останки. Това предполага, че опашката е паднала още в началото. Опашката на Илюшина явно е пробила лявото крило на Боинга. Ако това е така, казахстанският самолет е бил под саудитския, а не над него, както диспетчерите са смятали.
Странно откритие, което допълва мистерията. Следователите още не знаят кой самолет е направил грешката. Знаят само, че след сблъсъка и двата са били обречени. След удара с крилото, опашката на Илюшина е разкъсала опашния стабилизатор на Боинга. 5 метра от него са откъснати. Без него контролът е невъзможен. В резултат на това самолетът е влязъл в спирала. В този случай бих казал, че се е случило и на двата. Това, което откриват в останките, разочарова следователите. Разбират как двата самолета са се ударили, но все още не знаят защо са били на една и съща височина или дори каква е била тя. Как Илюшинът се е озовал под Боинга. Почти 2 седмици след инцидента, капитан Ашок Верма се присъединява към следователите. До тогава изкопаването на кабината на Боинга бе завършено. Всичко възможно бе намерено. Като останалите улики до сега, уредите на Боинга не помагат на разследването. Силата на удара напълно ги е разбила. След това разочарование, те трябва да продължат да търсят. Научили са всичко възможно от останките. Сега случаят зависи от черните кутии. Надяват се, че следите, които им трябват, са в записите на кутията. Къде са били самолетите по време на сблъсъка и защо са били толкова близо? Вдигни на 1.5.0, защото на 1.4.0. Ето го! Минали са 3 месеца от сблъсъка на двата самолета над Ню Делхи. Следователите са разочаровани от липсата на следи. Надяват се черните кутии да им помогнат. За да няма предубеденост, черната кутия на саудитския самолет се изследва в Англия. Техниците в отдела за разследване на въздушни инциденти се опитват да намерят информация. Неутралитета на следователите е много важен. Много. Всеки от самолетите е имал 2 черни кутии за записа на данните и за разговорите. Записът на данните съдържа информация за дозина характеристики на самолета. Сред тях са височината, скоростта и промените, които пилотите са въвели по уредите. Всички разговори в кабината са записани. 279, добър ден. Докато се опитват да научат повече за сблъсъка, следователите използват черните кутии, за да направят хронология. Питър Шепард отговаря за записите в отдела за разследване на въздушни инциденти. Той ще започне от момента на сблъсъка. Моментът на сблъсък е отчетливо показан от резките промени в параметрите на двата самолета. Ако го определим като нулева точка, то по него можем да направим времева база на другите събития. Шепард и екипът му се концентрират върху Боинга. Сауди 763 достигна 1.4.0. Разбрано, поддържайте 1.4.0. Изчакайте разрешение. Сауди 763 поддържа 1.4.0. Записът разкрива, че пилотите са получили точни указания за височината си и явно са ги разбрали. След като им е казано да задържат на 6340 метра, никой не им е казвал да се изкачат повече, за да не застанат на пътя на Илюшина.
След това Шепард проверява записите на данните, за да провери дали инструкциите са спазени. Записът ни показва, че височината на полет 763 е била нормална. Пилотите са се изкачили на 6390 метра точно в позволените граници. След като са се изкачили на 6300 метра, са продължили на това ниво. Пилотите са изпълнили точно инструкциите, което е ясно от потвърждението им към диспетчерите. Диспетчерите са искали двата самолета на близо 500 метра разстояние и Боинга да бъде под Илюшина. Ако пилотите на полет 763 не са направили нищо погрешно, възможно е казахстанците да са бъркали. Следователите откриват, че техният самолет е летял много под 6800 метра, на които е трябвало да бъде. Мигове преди сблъсъка, Илюшинът е бил на 6387 метра височина. Почти 500 метра под зададената им височина и по-малко от 5 метра под Боинга. След което се блъснал директно в него. Те не са спрели да снижават на указаната им височина 6800 метра. Но защо са продължили да се спускат? Казах 1907, къде сте? Казахстанските авиолинии имат своя теория по въпроса. Казахстанците смятат, че е имало наличие на турбуленция. Вероятно, внезапна турбуленция е накарала самолета да снижи. Данните от самолета предполагат, че полетът не е бил много лек. Показват две резки падания на височината с повече от 180 метра. Авиокомпанията смята, че причината е турбуленция. Но Питър Шепард не е толкова сигурен. Щом видяхме двете падания с повече от 180 метра, решихме, че не е възможно. Самолетът не би могъл да извърши толкова бързо това. Какво друго би довело до толкова бързо снижаване? Шепард търси обяснение. Опитахме се да си обясним неточностите на данните, като сравним други параметри и изчислим височината от тях по тези параметри. Изчисленията са сложни. Използвайки данните за скоростта и темпото на снижаване, Шепард определя, че самолетът се движи равномерно надолу. Причината за явните резки спускания е проста. Шепард открива, че сензора, изпращащ данни за височината за запис, е бил повреден. Временно не е предавал информация. А когато започнал отново, изглеждало, че самолетът рязко е снижил. Изглежда е имало малко лепило и сензорът е заял. Евентуално височината толкова се е променила, че натискът го е накарал да прескочи отново. Сега следователите могат да премахнат турбуленцията като фактор за сблъсък. Значи не е имало внезапно снижаване. Преглеждайки записите, те откриват също, че не е имало проблем с висотомерите на Илюшина. Разликата в стойностите им е следствие на катастрофата. За да разберат защо казахстанския самолет е продължил да снижава, преглеждат записа на разговорите в кабината. Той започва много преди катастрофата, но няма следи нещо да не е наред. Казах 1907, съобщете височината си. Казах 1907, минава 240. Тъй като Илюшинът е модифициран военен самолет, той има специално място за радиооператор на борда. Игор Реп е на тази длъжност и отговаря за разговорите на самолета.
Разбрано. На Делхи минете на 127.9. 127.9. Казах 1907 край. Когато наближават летището, Реп се свързва с диспетчер Дута. Летище Делхи, добър вечер. Казах 1907 минава от 230 на 180. Наредих на Казах да снижи до 150. Това са 6800 метра височина. Разбрано, Казах 1907, снижете се до 150 и съобщете, щом стигнете. 500 метра е достатъчно голямо разстояние за два самолета. Казах 1907 достигна 150. Казахстанският радиооператор е съобщил височина 150. Минута преди сблъсъка, казахстанският самолет изглежда точно където трябва. 500 метра над Боинга. Но следователите знаят, че вместо да се издигне, той е снижил. Тук започват проблемите. Когато сравняват данните с запис от кабината, откриват нещо безпокоително. Казах 1907 достигна 150. Когато Реп съобщава, че са достигнали 6800 метра, самолетът му е с 500 метра по-високо, отколкото мисли. Следователите се чудят как е могъл да направи толкова голяма грешка. Защо би казал, че е на 6800 метра, когато е бил на 7300? Вероятно заради мястото му в кабината. Радиооператорът няма собствен висотомер. Има висотомер пред всеки от пилотите. Но с малко усилие Реп е можел да ги види. Било е възможно. Каквато и да е причината, Реп бърка за височината. А само той има връзка с Земята. Въпреки че на Илюшина е казано стои на 6800 метра, той снижава още. Докато го прави, Дута предупреждава пилотите. Пред вас има Боинг 747 от Саудитска Арабия. 10 мили. Съобщете, ако го видите. Той им казва да внимават за Боинга. Но те продължават да снижават. Отпред ли? Отпред. Точно преди сблъсъка, Игор Реп явно е видял, че другия самолет е опасно близо. Предупреждението му обаче закъснява. Дръжте 150. Не снижавай. Ускори, Саня. Записът доказва намереното сред данните. По време на сблъсъка, екипажът е опитвал да се върне към курса. Върнете на 150, защото 140 има. Ето го! Но следователите още не знаят защо са снижили. След като изключихме грешка в уредите и управлението, трябваше да разберем дали грешката не е била човешка. Казахстан е една от бившите съвети. Но опитни пилоти, занимаващи се с чартер, които не винаги следваха правилата на модерната западна авиация. Проверихме доколко са познавали английския език. Екипажът е минал писмен изпит по английски в Русия, но не го е владеел добре. Говоримо. Верма преслушва по-внимателно записа от кабината, проверявайки дали екипажът не е объркал инструкциите. Дали проблем с езика не е предизвикал сблъсъка. Колко мили? Самолетът е на 8 мили от вас, на 140. Дали пилотите не са сбъркали своята височина с тази на Боинга? Разбрано, 8 мили. Верма разбира, че членовете на екипажа не са си комуникирали. Игор Реп е отговарял за разговорите с Земята, но няма индикация, че пилотите са слушали инструкциите му. Включвам отоплителния отвор на двигателя.
Докато екипажът се е занимавал с подготовка за кацане, само Реп се е грижил за височината. 1907 се подготвя за кацане. Обичайна практика е кацането да бъде обявено преди заход, за да може екипажът да следи радиокомуникациите. Радиооператорът е разбрал, че Боинга е на височина 6300 метра. Но явно помощник-пилотът е решил, че има разрешение за спускане на тази височина. Задръж на 150. Каква височина ни дадоха? Когато пилотът отговаря, звучи объркан. Според мен, пилотите не са внимавали и са разчитали радиооператорът да навигира самолета в този важен момент. Решението да ускорят и да спрат да снижават е катастрофално. Дръжте 150. Не снижавайте. Ускори, Саня. Върнете се на 150, защото на 140 има. Ето го! Последният доклад показва грешка на пилотите. На грешното място в грешния момент малко недоразумение води до смъртта на 349 души. Разследването реши, че сблъсъкът е вследствие на неспазване на допустимата височина от страна на Илюшина, казахстанския самолет. Следователите са убедени, че знаят причината за най-ужасната катастрофа в историята. Те искат Индира Ганди да се превърне в по-безопасно летище, но откриват, че технологията, която би могла да предотврати трагедията, вече е на летището. Нов сериал по National Geographic. Запознайте се с момчетата и техните играчки от Hot Rod до състезателни коли. Пожар! Те трябва да продадат колите на части с най-голяма печалба. 60 кинта. Толкова имам. 180. 200. Два екипа, две коли за скрап. Един победител. История с чудесен край. Разглобиме всеки вторник от 21:55 по National Geographic. Нашите хора се опитаха да ни потопят. Вярвай в мен. Помни колко те обичам. Аз също. Когато научиш какво е станало, ще се гордееш с нас. Няма да се подчиним на правителство, което се опитва да убие своите подданници. Последен изход. Премиера 15 януари от 21 часа по Fox. Жирафът има най-дългото гърло на света. Какво ли прави, когато гърлото го боли? Как какво? Бърза да вземе фитолор. Фитолор бързо облегчава. Разследването открива, че просто недоразумение е довело до смъртта на 349 души. Но има технология, която е можела да предотврати сблъсъка. Системи, помагащи на пилотите и диспетчерите. Следователите са много критични към радара, използван в Ню Делхи. Диспетчерите разчитат на остаряла технология. На летището в Делхи не е имало вторичен радар, а първичният е бил стар. Радарът изпраща радиосигнали, за да открие самолетите във въздуха. Сигналът се отразява от самолета в чиния обратно на земята. Отчита се позицията, но не и височината. Първичният радар дава двоизмерна картина. Вторичният радар работи различно. Предавател на борда на самолета изпраща важна информация, включително и височината. Сауди 763 наближава 100. Разбрано, изкачете се на 140. В деня на сблъсъка
Дута е разчитал само на информацията от екипажите за височината. Казах 1907. Достигна 150. Радиооператорът е казал, че летят на 6800 метра, но Дута няма как да потвърди. Ако е знаел точната височина, е можел да предупреди Боинга. Това е триизмерна картина. Може да реагираш и да предупредиш самолета. По време на инцидента, летището е имало оборудване за 118 милиона долара, включващо вторичен радар и много модерна апаратура за контрол на полетите. Трябвало е да бъде инсталирано 2 седмици преди сблъсъка. Но в онзи ден още не било разопаковано. Вторичният радар е усъвършенстван първичен. В този случай, знаейки височината, сблъсъкът е можел да бъде избегнат. В годината след инцидента има още 3 възможни сблъсъка. Ще минат още 2 години преди системата да бъде инсталирана. Днес диспетчерите на летище Индира Ганди виждат номера на полета, височината и направлението на даден самолет. Много повече информация, отколкото Дута е имал в деня на инцидента. Експертите смятат, че и друг вид апаратура е можела да предотврати сблъсъка – ТИКАС. ТИКАС оборудването предупреждава екипажа, дава им време за реакция, привлича вниманието им към настоящата ситуация и помага по време на полет. ТИКАС е система за избягване на въздушните сблъсъци. В много държави е задължителна. Предупреждава пилотите за други самолети в близост. Също така автоматично им казва как да избегнат сблъсък. Никой от самолетите не е имал ТИКАС. Летището също подобрява сигурността си, като сменя въздушните коридори за излитащи и кацащи самолети. По време на сблъсъка е имало само един въздушен коридор за излитащи и кацащи самолети на летище Индира Ганди. С увеличаването на трафика, този коридор ставал все по-препълнен. След инцидента са открити нови коридори за пътническите полети. Стандартът за сигурност се е подобрил. Грижата за сигурността е по-голяма. Устарялата технология и липсата на комуникация са довели до тази катастрофа. Както в повечето случаи, поредица от дребни грешки води до бедствие. В ретроспекция, тези хора не са имали късмет. Шансът това да се случи е 1 на милион. Имало е неща, които са можели да помогнат. Радар, например, ние постоянно ги подобряваме и не се страхувам от летенето. Според мен всичко зависи от съдбата. Просто се радвам, че не бяхме 5 минути по-напред. Дута има дълга кариера като диспетчер. Днес той преподава знанията си на млади диспетчери. Аз съм старши инструктор на диспетчери. Пристрастен съм към работата си. Обичам я наистина. Дута, който първоначално е смятан за виновен за сблъсъка, помогнал на летището да подобри сигурността си.
Старанието му дало плод. Днес летището обслужва 20 милиона пътници годишно. След инсталирането на новия радар и откриването на повече въздушни коридори, на летището не е имало фатален инцидент. Преводач Любен Марковски. Текста четоха Илия Иванов, Росен